Днес темата за отношенията излиза на преден план. Днес Луната отива на гости в Везни, а там ще се срещне с Венера и с Плутон. Въпросът вече не е искам ли любов, а как искам тя да изглежда в живота ми. Това е ден за честност, за ясно желание и за действие, разбира се. Но на 29-ти влиза нова нотка. Луната във Везни застава срещу Сатурн. Точно там романтичните фантазии могат лекичко да се приземят. Някои неща могат да не се случват точно по начина, по който сте си го визуализирали. Това не значи, че сте сгрешили в нещо, особено в мечтите. Понякога зрелостта в любовта не е да не искаш, а да искаш честно и да видиш истината на време. Така че на 28-ми назови ясно какво искаш, а на 29-ти виж кое от него всъщност има почва под краката си. Ако ти е харесало това видео, сподели с приятел. Повече информация ще се намериш в описанието.